Това е най-голямата грешка при подписването на договора за наем. 90% от хората я допускат. На първо място, в договорите масово не се уговаря кога се връща депозитът. На второ място, при какви условия депозитът се връща и при какви условия може да бъде задържан. Следната е, когато се подписва договор за наем при обзаведен имот, е задължително да има протокол, с който се описва имуществото в имота. Без протокол може да бъдете обвинени от наемодателят, че сте увредили вещи или нещо друго в имота, което да послужи като основание за наемодателя да задържи вашия депозит. Договорът за наем не трябва да бъде подценяван и не трябва да бъде изготвен като бланкетен. Той трябва да бъде подробен, за да може да се защитите при евентуално възникване на някакъв проблем и съответно да си възвърнете платения от вас депозит, който може да бъде и в двоен размер.